Израел вече започват да изникват секти и фракции в юдаизма. Кои са тия неща? Ние много от тях сме обръщали внимание. Ако спомняте, Исус се сблъсква с хора наречени фарисеи, сблъсква се с хора наречени книжници, сблъсква се с хора наречени от Синедриона. Как произлизат тези групи? Какъв е бил основният смисъл на тяхното произхождане? Защо тя ги има? И това е важно да обърнем внимание, защото от това зависи много развитието на новозаветната историята. Нещата, които днес ще говорим, ще бъдат доста по-близки до Новия завет, който ние четеме. Предишното, ако е било повече история, която е няма в Библията, това вече ще бъдат неща, които ние като четем Библията, вече ще може да си кажем, знам защо те са, например, реагирали по този начин. По отношение на духовната атмосфера в Израел по това време, трябва да обърнем внимание на няколко неща. Хората вече по това време са очаквали, и не е било само в Израел, било е на световен мащаб, идването на един, който ще спаси света. Идването на един, който ще обърне нещата в правилната им посока. Няма да бъдат с главата надолу, а ще бъдат с главата нагоре. И това, изследвайки различните религии, виждаме, че го има в индуизма, има го в будизма, има го на различни места. Предния път, ако си спомните, когато говорихме за самаряните, разбрахме, че те също очакват един спасител. Той се нарича Тахиб, този, който ще възстанови всичко, или възстановителя. Сред евреите също имало тази надежда за Месията и всъщност Спасителят, който ние като християни изповядваме, е тая надежда, която евреите са очаквали и за жалост някои от тях продължават все още да очакват. Това, което те са очаквали, е важно да обърнем внимание, те са очаквали една личност, която да бъде едно от трите, но никога и трите. Примерно те са очаквали да дойде един като Моисей. Ако спомняте Второзаконие, 18 глава, 18 стих, Моисей казва: след мене Бог ще изпрати друг пророк, значи като Моисей да бъде, който ще разговаря с Бога, както Моисей разговаряше, който директно ще говори на хората думите на Господа. Едно от очакванията е било Моисей. Но ние също знаем, че Моисей, чрез него Бог унищожава и египетската армия, освобождава Израел от робство. Това е била и втория вид личност. Тя трябва да бъде като военачалник. При всички случаи. И пророк, и военачалник. Другото нещо, което те са очаквали, е може би да бъде като свещеник. Като един от рода на Мелхиседек, толкова велик, че сам Аврам, бащата на еврейската нация, му е принасял жертва, значи той е бил по-велик от Аврам. Друго нещо, което те са очаквали, е да бъде цар, да бъде от царски род. Четейки Стария завет, ако спомняте, сме обърнали внимание, че той ще бъде от рода на Давид, от царски род. Един вид, те са очаквали личност, която е или пророк, или свещеник, или цар, но, никъде и трите в едно. И това е важно да обърнем внимание, защото по принцип Библията разделя функцията на свещеник и функцията на цар. Много често ние живеем във време, където свещеника се изявява като цар, т.е. вплита се в политически неща, в политически интриги, в какви ли не неща. Някои от пастири дори си позволяват това, докато Библията изрично разделя едното от другото. Някои са призвани да са царе, т.е. с политика да се занимават, други са призвани да са свещеници. След малко ще обърнем внимание каква е ролята на свещеника според Библията. Това е била функцията това е било очакването на израелския народ. Обаче те никога не са очаквали той да бъде с божествен произход. От рода на Давид може, от рода на Мелхиседек може, от рода на Моисей може, но никога не са очаквали да бъде Бого-човек. И това е уникалното в цялата тази история. Никога не са очаквали той да страда. Никога не са очаквали той да бъде разпънат. Никога не са очаквали
да увисне на дърво, като знаем, че в Стария завет, в Второзаконие, Бог казва, проклет е този, който виси на дърво. Исус Христос увисна на кръста. Никога не са очаквали този Спасител да дойде и да умре с такава смърт. Никога не са го очаквали да възкръсне. Никога не са очаквали акта на умиране и възкръсване да бъде това нещо, което ще донесе спасение на неговите хора. Те са очаквали Моисей, чрез който Бог смачка египетската армия. Те са очаквали Мелхиседек, който е толкова велик, че Аврам му принася жертва. Те са очаквали цар като Давид, военачалник, човек, който е с силна ръка е завладявал народите и защитавал Божия народ. И нека не забравяме, Израел в момента, в който се развиват тия години, Израел е под римско робство. Едно от, може би, най-тежките. Защото Рим буквално е бил като желязо. Той е трушал абсолютно всичко. Унищожавал е абсолютно всичко. Интересно е да обърнем внимание на тази част. Това е била духовната атмосфера през това време. Всеки е очаквал да дойде Месията. След време ще обърнем внимание на един стих, който апостол Павел сам използва. Това, на което трябва да обърнем внимание, може би някои от вас са стреснали от думата секта и фракция. Фракция, разбираме, това са различни разделения, които са думата секта. Искам да ви дам определението на секта от речник. Не това, което се говори на улицата, а това, което наистина става. Думата секта идва от латинската дума секта, която означава организирана религиозна група или организация. В това, което се споменава днес, секта винаги е с негативна част, но нека обърнем внимание, всяка една част, която е разделена от главната, е секта, но не е задължително да е лошо. Примерно, християнството е секта на юдаизма, на еврейската вяра. Самата еврейска вяра си има различни разделения, фарисейска секта, садокейска секта и другите. Терминът в самата си същност не е негативен. Проблема е, че обществото по някакъв начин е наложило тази дума да означава нещо негативно. Когато говорим за секти, няма да говорим в този урок, няма да говорим за нещо негативно. Така че, нека това да се разбереме още от самото начало. Нека да продължим нататък. Кои са тия секти? Каква е била духовната обстановка? Нека така да зададем въпроса. Някои от тия секти или фракции ние вече се запознахме с тях. Първият от които са книжниците. Първият от книжниците най-вероятно е бил Ездра. Това е свещеника в Стария завет, книгата Ездра е написана от него. Основното при тях е, че те са имали една задача. Поставили си въпроси, са се мъчили да намерят отговор на този въпрос. Как да бъдем верни на Бог в обстоятелство, в което се намираме в плен? Това е бил основният въпрос, с който те са се занимавали. Тяхната най-голяма задача е била да приписват Стария завет, да приписват закона и приписването те са го научавали, поставили се за цел да го изучават и това може би било най-важното дело в техния живот. Те друго не са правили. Затова са били наричани книжници. Тяхната дума е била последна при някои ситуации, когато се е разисквало какво казва закона или какво казва словото по дадена ситуация. Те са били като съдии и са изпълнявали закона. Занимавали се с въпроси от рода на, ако си спомняте, в Стария завет Бог казва да пазиш съботния ден като свят ден, да не работиш на този ден. И един от въпросите, с който те се занимават, е бил какво означава работа и каква е разликата между работа и действие в съботен ден. Ако си спомняте, говорихме за това, че еврейската вяра и юдаизма са коренно различни неща. Еврейската вяра е основана на Стария завет. Юдаизма е система от вярвания, в които основната цел е ти да не извършваш грях.
За тази цел, за да не извършваш грях, около закона в Стария Завет, те са направили няколко стени, които го обграждат от допълнителни закони. Примерно Бог казва да не работиш в съботния ден, обаче те започват да налагат все повече и повече правила. Какво означава да работиш, какво означава да действаш, и има разлика между двете. Важно е да обърнем внимание, че те са били в синагогите преподавателите. Те са били като пастирите в синагогите. Както знаете, в храма е било само литургична част. Там са се изпълнявали традициите, обичаите, жертвоприношенията, докато в синагогата се е проповядвало Словото, изследвало се Словото и се е обяснявало на хората. Смисълът е бил да налагат, да обясняват традицията. Ако спомняте, имаше халака, хагада, съебрани заедно образуваха Мишна, и Талмуда беше пък коментар на Мишната. Имахме коментар на коментар на коментар на Стария Завет. Целта е била така да се опази Стария Завет, да се капсилова с тия 2-3 слоя тълкования, че да не се стига до нарушаване на старозаветната заповед. Въпросът е бил по какъв начин да се спазват законите. Така, фарисеите са имали един богослов ги нарича, това са били техните кучета. Група от хора, чиято основна цел била да съблюдават учението, което фарисеите имат, дали всеки един в израелската култура, в израелския народ го спазва. Причината каква е? Спомняте си, говорихме, те стигат до извода, като четат Божието Слово, че Бог им казва, ако не изпълнявате заповедите ми, ще ви накажа. Ще ви заведа в изгнание, ще ви заведа в робство и в такива неща. Те са си казали, той Господ е прав, като каже, че ще накаже, че се откланяме от закона, той наистина взема, че наказва. Следователно, ние трябва да спазваме закона. И в желанието си да го спазват, те са започнали повече и повече да създават правила около самия закон. Втората група, за която ще говорим, така наречените от богослова кучетата на книжниците, са били фарисеите. Думата фарисей означава отделен. Произнася се на български фарисей. Как възникват те? Ако си спомняте, в междузаветната история имаше един цар, наречен Антиох Епифан. Божествено откровение. Този цар, той е бил от селевкидите, буквално си е мислил, че той е бог на земята. И това, което искал той да направи, е да наложи гръцката религия, да наложи гръцката философия, да наложи гръцката култура. И за тази цел той започва да забранява основните неща на еврейската вяра. Обрязването, принасянето на жертви в храма. Ако спомняте, дори евреите му се подиграваха, като му казваха Антиох Епиман, което означава побърканият, умопомраченият. В този момент, това е около въстанието на Макавеите, в този момент, когато тия неща биват налагани, излиза една група хора, която първоначално е била позната като хасидимите, или което означава благочестивите. Това са били хората, които буквално са искали да запазят чистотата на еврейската религия, на еврейската култура, на просто самата идентичност, която имат. Ако ще говорим за патриоти, фарисеите са патриотите. Като знаем, че патриота е човек, който е убеден в запазването на културните ценности, на религиозните ценности на народа, в който живее, и на родината, в която се намира, и прави всичко възможно да ги запазва. Тия хора не са били воинствено настроени. Тия хора са били хора, които са се мъчили да опазят закона, да опазят еврейските традиции, да опазят всички неща. По това време, тая група хора много се е тачила. И ако се замислим, ако живеем в онова време, и ние също може би щяхме да имаме уважение към тях. Представете си, ние сме под робство.
Налагат ни се разни неща от Римската империя, преди това от империята на Селевкидите, преди това от империята на Птолемеите. И тези хора застават и казват, няма, ние ще си стоиме на това, което е характерното за нас. Ние имаме наша идентичност. Това са патриотите. По това време, дъщеря ти, ако си има приятел фарисей, ако ще се жени за фарисей, това е било голяма чест за твоето семейство. Дума, с която те са били наричани, е била хасидините по времето на Антиох Епифан, т.е. благочестивите, и в последствие думата се променя на фарисеите, което означава отделените. Това са били хора, които са имали любов към традициите и към нацията. Друго, което те са правили, както казахме, те са кучетата на книжниците. Те са налагали учението на книжниците чрез синагогите. Какво означава налагали са? Буквално казват, че закона не са заповеди, а инструкции, които се приспособяват според променящият се начин на живот. Няколко неща, на които е интересно да обърнем внимание. Примерно, в събота не се плюе, понеже се размеква почвата. А това е равносилно на оране. Друго, което е било интересно е, фарисей не е можел да вечеря с езичник. Той не може да отиде в неговия дом, той не може да отиде да яде в неговия дом. Ако обърнете внимание, в една от случките, когато Исус седеше на трапезата на един човек, наречен Леви, и после разбираме, че това е Матей, евангелист Матей, чуйте как се описва историята в Марка 2 глава. И когато Исус седеше на трапезата в къщата му, на бирника Леви, а бирниците по това време са били смятани за продажници, те са били най-лошото от лошото в израелската нация. Исус беше там в къщата му, заедно с него и учениците му насядаха много бирници и грешници, защото бяха мнозина и вървяха след него. Това е интересно. Тук ни се казва, че Исус Христос е бил следван от езичници. Ние сме смятали, че са само учениците, но тук ни се казва, че са вървяли много от бирниците и грешните, които са били смятани за отрепките в обществото. Което означава, че словата на Исус са били страхотни. Чак на езичник му се искало, не езичник, на грешник, на бирник, който е бил отхвърлен от абсолютно всички други, му се е искало да бъде част от този народ. Да бъде част от това учение. Стих 16 на 2 глава на Марк. Тогава книжниците, които бяха от фарисеите, като видяха, че той яде с грешниците и бирниците, казаха това на учениците му. Защо яде и пие с бирниците и грешниците? Тоест, това е било забранено по това време. А Исус, като чу това, им каза, здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведните, а грешните към покаяние. И разбира се, тук Исус ни казва, че фарисеите са праведните, а останалите са грешните. Буквално Исус казва, който осъзнава греховността си, аз съм за него. Който си мисли, че е праведен, че не бърка, който си мисли, че е съвършен, буквално той няма нужда от Бог. Той няма да търси Бог. Той няма да търси прошката, няма да търси спасението. Исус казва, аз съм за такива хора. Няколко правила, които те са имали. Първото, обърнах внимание, не можеш да плюеш на земята в съботен ден. Защото плюенето умеква почвата и тя става рохка. Тоест, все едно ореш, все едно е работа. Това е било едно от правилата. А заповедта каква беше? Пази съботния ден, свят, не работи. После Исус казва, целта е била не да не работиш, целта е била да си почиваш. Защото Господ го е грижа за тебе. Ама, вижте как изкривяват нещата. Друго правило, което са имали. Жена не може да се гледа в огледало в събота, понеже ако види сив косъм, ще се изкуши да го махне. Пък махането на сивия косъм, разбира се, е работа само по себе си. Другото, на което обърнах внимание, не могат да са в домът на езичник. Този текст го прочетахме. Друго нещо, което те са правили,
и тук трябва да обърнем внимание, те са били големи умници. Имали са едно правило: в съботен ден ти не можеш да ходиш от дома си на повече от 1000 метра. Не можеш да пътуваш до друго място на повече от 1 километър. Това, което те са правили и са казвали, че в петък можеш да отидеш на 1000 метра от твоя дом и да сложиш една торба с храна. Като по това време храната е била равносилна на дом. Това, което те са правили, отиват в петък, слагат храната на 1 километър от мястото, където живеят. След това в съботен ден извървяват този 1 километър, който им е позволен. Взимат храната, която е била символ на дома, на мястото, където живееш, и оттам са извървявали още 1 километър. Осъзнавате ли в каква част са започнали да се заплитат? Исус много ясно казва: съботата, човека не е за съботата, да трепериш, да спазваш, ако нещо стане и закон да ти се налага след закон. Съботата е дадена за човека. Да може да си почине от труда си. Да може да нахрани душата си. В днешно време съботата, както знаем за християните, е неделята. Това е така наречения Господен ден. Продължаваме нататъка. Друга група. Значи до тук говорихме за фарисеите. Нещо, което трябва да знаем за фарисеите. Защо са били толкова силни, защо са били толкова обичани от народа. Те са били на брой 6000. И това е било най-голямата група религиозна сред евреите. Били са 6000 човека. По времето, когато на междузаветния период, свещениците, тия, които са от аристократичната част, ако си спомняте, говорихме за това, започват да се огъват по отношение на отстояване на истината, по отношение на изпълняване на старозаветния закон, по отношение на изпълняване на Божиите наредби. И това, което са правили, започват да изкривяват, да се огъват за тези неща, за да могат да получат облаги, като се подмазват на Рим. Как става това? Един пример. В римската религия няма ангели, няма демони, няма възкресение, няма душа, няма страшен съд. Т.е. това, което живееш тук, това е нещото. Друго нещо няма. Само това е, което живееш. И познайте какво са направили свещениците. Свещениците са обърнали внимание, че ако следваш римската религия и приспособиш еврейската към римската, ти ще можеш да живееш по-дълго, да ти е по-добре докато живееш и ще имаш бая изгоди. Да разбирате ли? За да бъдат приети поради страх от хората, те започват, поради страх от Рим, извинявайте, те започват да изкривяват еврейското учение. А каква е ролята на свещеника? Искам да ви прочита Малахия 2 глава. Защото устата на свещеника трябва да пази знание и от устата му се очакват наставления, понеже той е вестител на Господа Вседържителя. Пак ще го прочита. Каква е ролята на свещеника във времето на Стария Завет, в новозаветно време и в сегашно време? Ролята на пастира, ролята на свещеника. Не е политическа личност. Не прави политически коментари постоянно. Той има друга задача. Устата на свещеника трябва да пази знание и от устата му се очакват наставления, понеже той е вестител на Господа Вседържителя. Така какво става свещеника? Вместо да бъде вестител на Господа Вседържителя, те се оплашват от римската хегемония, от римския начин на ръководене и решават да свият платната на тяхната гордост, на еврейска вяра, която имат, и започват да вкарват тези лъжливи учения. Започват да вярват, че няма демони, няма ангели, няма живот след смъртта, няма възкресение, няма никакви такива неща. И за да бъде по-лесно това, което те казват, те приемат за Божие Слово само първите 5 книги. Битие, Изход, Левит, Числа, Второзаконие.
като казват, че там не се споменава за духове, там не се споменава за демони, там не се споменава за възкресение, там не се споменава за живот след смъртта. Което е много интересно. Защото Исус Христос използва фраза от тия 5 книги, за да покаже на една група хора в Новия Завет, че има възкресение. Спомните си, Исус казва, Бог каза, аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яковов. Бог не е Бог на мъртвите, а е Бог на живите. Тоест, тия хора, Авраам, Исак, Яков, не са починали, те са живи в Божието присъствие. За да бъде това нещо така, разбира се, трябва да има живот след смъртта. Интересно е. Исус, Божието Слово, тълкува Словото към хората. Фарисеите, виждайки това, започват да имат един вид ненавист към свещениците, защото свещениците буквално предават юдаизма. Започват да ги намразват, защото те са започнали да правят много компромиси. Проблема е бил, че свещениците управляват храма, фарисеите обаче, заедно с книжниците, управляват синагогите. И синагога, ако си спомняте, имаше във всяко едно селище, стига да има 10 мъже евреи, и жени е можело да има, но условието е било 10 мъже евреи да се организира една синагога. Кой е бил по-близко до хората? Разбира се, фарисеите. В синагогите, във всяко едно селище. Фарисеите, както казахме, са били обичани от народа. Фарисеите са били като патриотите, радетели за родината, за истинското, за правилното. И някой може би ще си каже, те много добре изглежда. Аз по принцип бих следвал една такава секта. Обаче проблема, който намираме, е, че фарисеите се развалят. Понеже са станали самовлюбени в положението, величието, властта и парите си. И това не е нещо ново. В днешно време виждаме много свещеници, пастири, които се самозабравят. Самовлюбват се в положението, което имат, изискват да има почит към тях. Библията казва, че не можеш да я изискваш. Само Бог изисква. Ти трябва да се грижиш за хората. Ако те ти отдадат почит заради грижата, която имаш, това е друго, но ти да изискваш не може. Второто нещо е величието си. Нали? Те са радетелите, те са пазителите. И властта и парите, които това нещо им носи. Чуйте няколко стиха от Божието Слово. Исус казва в Лука 11 глава: Горко на вас, фарисеи, защото обичате първите столове в синагогите и поздравите по пазарите. Много тежко обвинение. Изведнъж се оказва, че това да си любимец на народа, понеже държиш за истината, всъщност се превръща в твоето падение. Ти ставаш горд, ти ставаш властолюбив и самолюбив. В един друг момент, когато Исус говори, Лука 16 глава, казва: всичко това слушаха фарисеите, които бяха сребролюбци и му се присмиваха. Това е бил момента. Така, не всички фарисеи са били лоши. Ние познаваме поне 3, които са били добри. Никодим, ако си спомнете, Йосиф от Ариматея, ако си спомнете, този, който взе тялото на Исус Христос да го погребе, и Гамалиел, учителят на апостол Павел, който каза на Синедриона: дайте да не отиваме срещу християните. Ако това нещо е от Бога, той казва, християнството, ние ще се окажем противници на Бог. А тогава буквално майка ви жална. Ако не е от Бога, каза той, то само ще си умре. Имаме колко човека бяха направили подобни неща. С това ние познаваме тези 3 фарисеи, които са били част от Синедриона. Така, малко снимки искам да ви покажа. Това са в днешно време фарисеите. Обърнете внимание, и 3 имат един началник. Думата, която се използва, е тефилин. И в Стария Завет, Второзаконие 6 глава 8 стих, Бог дава заповед да ги връзваш за знак на ръката си и да бъдат като начелия между очите ти. Говори за Божиите заповеди. Буквално това, което те са правили,
Всяко едно Божиите заповеди са били слагани в тая кутийка, която е началото. И виждате горе в лявата или в дясната картинка човека, който едни кожени въжета навива на ръката си. Това всеки път, когато го навива, е едно изказване на Божиите заповеди. Разбирате ли? Това е бил начина и продължава да е начина, по който те запомнят. Обърнете внимание на този човек с бомбето от дясната или от лявата ви страна. Мисля, че от дясната. Това са хасидимите. Ние говорихме за това. Това е първата част на развитието на фарисеите. Първо са били благочестивите. В днешно време това са хората, които са облечени по този начин, имат тия дълги плитки и тяхната основна задача е да опазват еврейското писание, да опазват еврейската традиция. Тия хора в днешно време, те не работят. Държавата ги издържа. Тяхната основна задача е да учат закона, да спазват закона, нали, Талмуда вече говорим, да раждат деца, като те са пазителите на еврейската нация. Те са освободени от военна длъжност и много често, ако са в чужда държава, примерно в Германия има много, в Америка има много, там казват, че израелското правителство има разбиране с правителството на конкретната страна да ги издържа. Най-вероятно Израел плаща на тая страна да помага, като им дават безплатно жилище, както в Израел, дават им помощи или пари, с които да могат да функционират. Основната задача на тия хора, това са хасидимите, е да опазват еврейската същност и еврейската идентичност. Така, продължаваме напред. Следващото нещо, на което е хубаво да обърнем внимание, е още една група. Това са садукеите, което те не са религиозна група. Ако фарисеите, думата е била отделените, садукеите, думата буквално означава праведните, от еврейската дума садок, което означава праведен. Също някои богослови казват, че първосвещеника по времето на цар Давид и Соломон се е казвал Задок, което също означава праведният. Садокеите произлизат или от тая дума като праведните, или също са били наследници на първосвещеника Садок. Това, което те са правили, те не са религиозна група. Те са аристократи, бизнесмени, благородници, които се съюзяват заедно с свещениците. Вие си спомняте до този момент какво правиха свещениците. Отказваха се от основите на еврейската вяра. Няма задгробен живот, няма възкресение, няма ангели, няма демони, няма страшен съд. Каквото живееш, това е за тука, затова уреждай се колкото можеш, съюзявай с който имаш, за да имаш добър начин на живота. Тая група аристократи, бизнесмени, благородници и свещениците осъзнават, че да живееш с Рим, живота е по-спокоен, живота е по-дълъг и носи повече пари, ако се съгласяваш с политиката и религията на Рим. Виждате, вече и богатата група на благородниците, бизнесмените и аристократите също подкрепят свещениците, които пък свещеници ние знаем, че не са вярвали в основните неща, в предопределение, в провидение за живот след смъртта. Така, това всичкото създава една дразга. Създава дразга от тая гледна точка, че ако си спомняте, когато изучавахме Синедриона, това е Върховния съд на Израел, Синедриона е съставен от фарисеи, от садукеи, от свещеници и от главния свещеник и шефа на храмовата полиция, която е съществувала. Може да разберете как вече има дразги. Фарисеите, хората, които отстояват еврейските принципи, еврейската култура, еврейската народност, националност. От друга страна виждаме садукеите и свещениците, които малко така се отказват, за да имат облагите на Римската империя. И какво се получава? Същото, което се получава в нашия парламент. Постоянно има блъсканици, постоянно има проблеми, постоянно има неразбирания. Искам да ви покажа един пример, в който се случва това нещо. Апостол Павел
използвайки тия различия между фарисеи и садукеи, когато тръгват да го арестуват, чуйте той какво казва. А когато Павел позна, че едната част са садукеи, които не вярват във възкресението, а другите фарисеи, които вярват, защото следват и Стария завет и традициите, извика в Синедриона, това е главния съд. Братя, аз съм фарисей, значи веднага той става част от едната група. Аз съм фарисей, син на фарисей. Съдят ме поради надеждата и учението за възкресението на мъртвите. Значи ние знаем, че това е една от конфликтните точки между фарисеи и садукеи и текста продължава. И когато каза това, възникна разпра между фарисеите и садукеите и събранието се раздели. Деяния на апостолите, 23 глава. А ние знаем, че до този момент те бяха обединени срещу апостол Павел. Така, продължаваме нататък. Има една друга група, която е много интересна. Тя е спомената много малко в Библията. Това са така наречените иродияни. Може да се сетите, името произхожда от името на цар Ирод. Това са хора, които са лоялни към римляните, лоялни към Ирод, лоялни и към политиката му. Докато фарисеите жадуват за възстановяване на еврейската нация и възстановяване на нацията с цар, който да бъде от рода на Давид, понеже това е царския род в Израел, иродияните всъщност са искали да имат цар от рода на Ирод. Защото знаят, през историята ни говорихме за това, че иродияните имат страхотна връзка, взаимоотношения с Рим. По такъв начин завуалират нещата, че винаги излизат победителите, винаги излизат тези, които са, как да кажем, намазали от римското робство. Искам да ви прочита два стиха в Марка 3 глава 6 стих. Значи фарисеи и иродияни по принцип трябва да са врагове. Едните очакват Давид и не искат толкова лоялност към Рим. Другите очакват Ирод и обичат лоялност към Рим. Обаче, когато Исус се изправи срещу тях, наблюдаваме нещо уникално. Враговете стават приятели. Ето стиха. Марк 3 глава 6 стих. Фарисеите, като излязоха, веднага се събраха на съвещание с иродияните против Него, Исус Христос, за да го погубят. Против Бог. Хора, които преди са били врагове, много бързо се съюзяват. Още един пример ще ви дам. Лука 23 глава, 12 и 13 стих. Исус беше при Пилат, вече е арестуван, беше при Пилат. Пилат го праща при Ирод. Ирод се гаври с него и го връща при Пилат. И ето как продължава историята. А Ирод, след като го унизи Христос и подигра заедно с войниците си, облече го в великолепна дреха и го изпрати отново при Пилат. И тук идват интересните стихове. И в този ден Пилат, римската власт, и Ирод, представителя на евреите и иродияните, станаха приятели помежду си, понеже преди бяха враждебни един към друг. Кое обединява злото? Каузата срещу Бог. Нищо, че един е поробител, нищо, че другия е цар, сложен от поробителите, той е подлога на поробителите, нищо, че не са се разбирали преди това. Срещу Бог обединени. Те стават обединени. Видяхме същия пример с фарисеите, очакващи Давидовото царство, иродияните, очакващи следващ наследник на Ирод. Виждаме какво става. Те се наговарят, за да унищожат Господ Исус Христос. Това е важно да обърнем внимание. Това продължава и днес. Срещу Бог политически партии се обединяват, които преди това няма как да ги обединиш. Срещу Бог режими на управление се обединяват, които по принцип нямат нищо общо едни с други. Срещу Бог управители,
които нищо общо нямат едни с други. Няма как да се обединят, да се съберат срещу Бог. Те се обединяват и се сприятеляват. За жалост, това е тъжната част от историята. Наблюдаваме го и при нас, и в света, в който живеем. Има една друга група, така наречените зелоти. Думата зелът означава ревностен. Тук аз съм писал, че са баш патриотите, обаче това са националистите. Това са, как да кажа, ултрасите. Патриот е човек, който вярва в опазване на културната, религиозната идентичност на народа, в който живее. Дори когато е под робство. Неговата основна цел е да запази това, което е характерно за неговия народ. Патриотизъм. Националистът е човек, който е зъл. Той иска да унищожи това, което пречи на развитието на културата на неговия народ. Не иска само да опази, той иска да унищожи другото. И както се сещаме, тези хора са ревностните. Тоест, ние знаем, това е един мъж, като кажем, че е ревнив, обикновено той е насилствен, обикновено той е придирчив, той не придирчив, ами всичко поставя под съмнение, недоверчив и такива неща. Зелотите са този вид група. Това са националистите. Основната за тях искат да опазят държавата от проблемите на езическите нечистоти, като са искали да убият проблема. Това са били хора, които са искали да започнат война с Рим. И 70 години след Исус Христос, 63 година след Христа, те вдигат въстание, което въстание накрая довежда до сриването на Иерусалим, сриването на храма и от този ден до ден днешен храма не е построен. Това са били тези хора. Отказвали са да плащат данък на Рим, смятали са за грях лоялността към императора. И интересното е, че един от учениците на Исус е познат като Симон Зелот. Зелоти. Явно Божието Слово достига до всяка една част от прослойките на всяко едно общество. Не само до умните, не само до аристократите, не само до патриотите, до националистите. Бог е толкова силен, че няма човешка преграда, която да може да го събори. Това е уникално просто да го знаем. Друго нещо, което е хубаво да знаем за зелотите, както казахме, 70-та година след Христа вдигат въстание срещу Рим и са изгорени живи в храма от генерал Веспасиан. Една част от зелотите се наричат сикарии. И те се наричат сикарии, защото носят един меч, наречен сика. Нека да прочетем какво казва Йосиф Флавий. Това е еврейски генерал, който е бил хванат в плен от император Веспасиан, когато е било това въстание, за което говорихме, 70-та година след Христа. И той прекарва време в написване на еврейската история и описването на юдейските войни. Това е от книгата Юдейски войни, книга 3. Чуйте какво казва. В Иерусалим се е появил друг вид разбойничество, така наречените сикарии, които убивали посред бял ден насред града, като най-вече на празниците се смесвали с тълпата и под дрехата си криели къси мечове, наречени сика, ето може да видите на снимката този меч, с които убивали противниците си. След това ставали част от негодуващите, западналите и заради тяхната убедителност оставали неразкрити. Тоест, буквално, което са правили, като има група от хора, те отиват с малкия нож, прерязват най-често гърлото и изведнъж стават част от тия, които пък казват, как може такова нещо да стане? Как може този човек да бъде унищожен? Как така може посред бял ден? И Йосиф Флавий казва, много е било трудно да бъдат хванати. Още една снимка на оригинален нож сикарий, който е бил използван по това време. Интересно е да обърнем внимание, че сика е част от тракийското снаряжение. Тракийските войни са имали отново такива
къси мечове къс меч за близък бой с противниците. Това, което е интересно, е, че зелотите не са били само политически настроени, те са били религиозно настроени. Богословите казват, че апостол Павел, преди да повярва, е бил зелот. Е бил ревностен преследвач на църквата Христова. Искам да ви прочита свидетелството на апостол Павел в Деяния 23 глава, стих 3. Павел казва: Аз съм човек юдеин, родом от Тарс в Киликия, но възпитан в този град Ерусалим, при нозете на Гамалиил, това е неговия учител, обучен точно по отеческия закон и изпълнен с ревност, думата за ревност е зелот, към Бога, както сте и всички вие. Аз преследвах до смърт последователите на това учение, връзвах и предавах на затвор мъже и жени, като свидетелстват за мене първосвещеника и всички стареи. От тях бях взел също писма до братята и тръгнах за Дамаск, за да докарам вързаните в Ерусалим. Та има вероятност апостол Павел също да е бил част от тия зелоти, да е имал такава жажда, такава ревност за Господа, че да бил готов да убива абсолютно всичко. Както се сещаме, това не е правилно. Нещо време има зелоти по друго отношение. Има зелоти, които са против всякакъв вид друг християнство, освен тяхното. Има евангелисти, които са такива, има и католици, които са такива, има и православни, които са такива. Това не е правилно. Та зелотите не са били хубава група. Исус никога не се е свързвал с тях, Исус никога не е говорил с тях. През това време излиза една друга група. И това е може би групата, която доста от нас, ако сме живяли по това време, бихме се присъединили и ние към тази група. Това са така наречените есеи. Нека да разгледаме буквално какво е било тяхното вярване. Това са радетели за истината, за правдата и за чистотата. Те са си казвали следните неща. Фарисеите, ама те са се отклонили. Както виждате, Исус казва, Библията казва, че са били сребролюбци. Исус казва: горко ви, защото вие обичате власт, вие обичате влияние, а не основните неща. Щом Исус го е видял, есеите гледат фарисеите и си казват: те са се отклонили. Поглеждат свещениците и си казват: те вместо устите им да говорят знания за Господа, те са тръгнали на либерално богословие, да отричат основни библейски доктрини, само и само да паснат с модерната Римска империя. В днешно време, като тези свещеници, има много. Колко либерални неща, либерални богослови приемат, само и само за да бъдат част от културата, която се развива. Нормално е църквата да е против развитата култура. Нормално е църквата да отстоява библейските принципи. Това е ролята на църквата. Апостол Павел казва: стълб и опора на истината. Нормално е църквата да действа като коректив на властимащи, да действа като коректив на развитието на културата, насоката на развитието на цивилизацията. Нормално е. Нормално е да бъде мразена църквата, защото върви срещу течението. Тези есени са виждали следните неща. Фарисеите омазват се, свещениците и те също, книжниците с мишната, с тези тълкования на закона, те пък дори Божието Слово вече не споменават. Иродианите, те пък объркаха царя, цял Израел чака еврей от рода на Давид, иродианите чакат от рода на Ирод. Зелотите, те са много воинствено настроени. Да, трябва война, но войната не е срещу Рим, а е срещу силите на тъмнината. Това е цитат от едно от техните писания. Разбирате ли как много лесно ние можем да им станем симпатизанти? Да кажем: да, това е най-доброто. Какъв е решението, което те са взели обаче? Да избягаме от света и да създадем наше общество.
наречено комуна. И какво са правили? Те са започнали да живеят по бреговете на Мъртво море в област, наречена Кумран. И това, на което трябва да обърнем внимание, ето една рисунка на едно от техните селища, в които са живяли. Това е в област Кумран. Виждате, отпред е планините на Йордания. Между тях е Соленото море или така нареченото Мъртво море. Това тук е Трансйорданската долина и тук в близката част на екрана виждаме останки от едно тяхно селище. Важно е да обърнем внимание, нека да разгледаме малко. Това е, може би, групата, за които имаме най-много археологически данни. Така че нека да навлезем малко в техния бит и в тяхната култура. Така, основното при тях, като се сещате, е те се отделят от света, образуват своя комуна, очевидно се строят свои селища и свои градове. Това, което виждаме в момента, е наречено миква. Те са били познати с това. Това е ритуална баня или ритуално измиване. Може да видите снимката горе. Слизали са по тия стълби, това място е било пълно с вода и ритуално са се измивали. И това са го правили няколко пъти на ден. Като, както виждаме, част от тяхната хигиена е било това нещо. Това са останки, голяма миква, горе в дясно, малка миква долу в ляво и виждаме горе снимката каква е трябвало да изглежда. Друго нещо, на което трябва да обърнем внимание, това е било място, където са се събирали. Ето може да видите как се събирали. То е било като комуна. Всички са били заедно. А това е било мястото, където са яли, в дясно голямата картина, а в ляво горе е мястото, където те са приписвали Библията, приписвали са Божието Слово. И това е много важно. Добре, че са го правили. Искам да ви прочита какви са били правилата. За да станеш част от тях, трябва да минеш двугодишен изпитателен срок на различни неща. Едно от нещата е, отказваш се от частната си собственост. Нали, идеята на комуната е, че всичко е общо. Има една каса, има всичко общо, което се разпределя равноправно. В някои случаи по-крайни отричат жененето и ако си женен, окуражават въздържането. Може да се сетите защо тая група не е била толкова популярна сред женените хора. Ето още няколко снимки. Още една миква, обърнете внимание, била е измазана трислойно, за да може да запазва водата. Тук е рисунка на някой художник, какъв е бил бита по това време. И в дясно голямата картина, която може да видим, в далечината е Мъртво море. На тая част на хълма е селището, което разглеждахме до сега. И ако обърнем внимание в тази част, запомнете тая част, тук тия планини, които са. Така някой ще каже, тия хора откъде са имали вода? Тия хора са си построили аквадукт. И това е бил аквадукт, който е бил свързван с извор, който е бил в тези планини. Интересно е, има видеота в интернета, не мога в тази програма да пусна видео, в които се вижда, че когато там вали дъжд, той е порой. Той е все едно потоп. И те са имали огромни цистерни в това селище, които като завали дъжд, придойдат потоците, аквадукта се активизира и се напълват тези цистерни, които са имали с вода. Продължаваме с Кумран. Ето как един художник си е представил, че може да изглежда кумранската общност. Вижте колко места е имало вода, имало е растителност. Друго нещо, което е важно в тази част, аз ви казах да запомните тия планини, които са в дясно. Сега ще погледнем от по-близо. Обърнете внимание на дупките в долната снимка в ляво. Там се говори, там са едни пещери. И това са пещерите в местността Кумран. И какво се получава? 1947 година едно овчарче
си пасе козарче, си пасе козите в около Кумранските пещери. И изведнъж няколко от козите се изгубват. И то започва да ги търси. И влиза в една от тия пещери, обаче, понеже е пещера, само входа е светло, навътре е тъмно. И това, което детето правило, за да изкара козите оттам, взима камъни, почва да ги хвърля в тъмното, като се надява да удари козите да избягат, но всъщност чува чупене на глинени съдове. Значи камъка е удрял глинени съдове. То влиза навътре и какво мислите намира? Копия на Стария Завет и много друга юдейска литература. Защо е важно това? Някой ще каже, да, ама какво толкова? До този момент, до 1947 година, единственото най-старо копие на Стария Завет, което сме притежавали, е било 900 години след Христос. Разбирате? Което означава, либералните богослови и светските хора са казвали на християните: абе как вие ще ми казвате, че Исус е изпълнил пророчества от Стария Завет, които са 5-600 години преди Христа? А пък най-ранното копие, което имате на Стария Завет, което Исус би трябвало да изпълни, е 900 години след Христа. Вие нещо сте са побъркали. Е била една огромна атака срещу християните. Идеята е била, че Новия Завет е така написан и Стария Ушким е така написан да пасне на Новия. Тоест една фабрикация, една голяма лъжа е станала. Разбирате ли? От тази гледна точка. Обаче това, което овчарчето намира, козарчето намира, са останки от ръкописите на Стария Завет. Ето я пещерата, една от пещерите, за които става въпрос. Може да видите, това е вътре в пещерата. Това, което то намира, са свитъци, преписи на Стария Завет, които са на възраст 300 години преди Христа. Може да се сетите какво означава това. Значи до този момент последното копие, единственото копие най-ранно, което сме имали, е било 900 години след Христа и всички са казвали, че то много ясно, че Исус изпълнява пророчествата. Той е сфабрикувано, излъгана цялата работа. Но изведнъж се намира доказателство на хартия, че Стария Завет със сигурност е писан 300 години преди Христа. Копията, които намираме, са били преписи на старозаветните книги. Искам да ви покажа. Това са били делвите, свитъците. Значи не са били книги. Те са свитъци, които се навиват. Това са били делвите, в които са намерени. Разбира се, те са реставрирани днеска. И долу в лявата част може да видите в какво състояние са били свитъците, когато са били намерени. Ето свитъка на пророк Исаия. Това е цялата книга на пророк Исаия. Ние знаем, че пророк Исаия е живял 600 години преди Исус Христос. Но най-ранното копие до този момент, което сме имали на Стария Завет, е било 1900 години след Христос. И намирането на кумранските ръкописи всъщност ни казва, че да, Стария Завет наистина е стар. Той е преди Новия Завет. И Исус Христос наистина изпълнява пророчества, които са казани много години преди него. В случая това, което имаме, свитъка на Исаия, дълъг 7 метра и 34 сантиметра. Представете ли си, ако трябва да намерите нещо по средата? Навиваш от едната страна, от другата развиваш, докато попаднеш на точното място. Конкретно този свитък, който ние имаме, е от 250 години преди Христа. Разбира се, това е копие, но това е огромна победа за християнството, защото вече имаме черно на бяло факт, че Стария Завет наистина е стар, преди Христос е и пророчествата, които Исус изпълнява, е наистина велико нещо, понеже тези пророчества са казани много години преди него. Продължаваме нататъка. До тук какво осъзнахме? Духовната обстановка. Имаш книжници.
Тяхната задача е закона и тълкованието. Като създават закон, около закона и накрая закона не го знаеш какъв е, но имаш другите заповеди, които са. Имаш фарисеите, които казват, ние сме специалните, ние сме святите, ние сме отделените. Трябва да спазваме традицията. Имаш садукеите, които казват, трябва да сме с властимащите. Един живот живеем, важно е да го живеем по правилния начин, за народ и за родина. И родяните идват и казват, може и да не е тъй. Може да живеем, ама нека да е с цар от рода на Ирод и нека да продължаваме да сме с Римската империя. Изведнъж излизат зелотите и казват смърт на врага. Идват есеите, може би някой от нас ще съгласят с тях, ще каже, няма смисъл в това. Започваме от начало, на чисто, отделени, нови къщи строиме, нови градове строиме и запазваме основата. В такава атмосфера идва нашия Господ и Спасител Исус Христос. Това са били религиозните вярвания на хората по това време. И чуйте Исус, какво е Неговото послание. Исус Христос идва и казва, проблема е нито против, няма нужда да си против Рим, нито извън. Проблема не е да убиваш. Проблема не се решава да отидеш назад като есеите, да почнеш от начало. Проблема не е да правиш компромиси. Проблема е вътре в твоето сърце. Ти трябва да оправиш взаимоотношението си с живия Бог. Това е много важно да го осъзнаем. Исус Христос с нито една от тези фракции, от тези секти не се отъждествява. Въпреки че някои от нас може да сме най-симпатизиращи на есеите, Исус не се събира с тях. С зелотите не се събира, с юродяните не се събира, садукеи, фарисеи, книжници, но ние знаем, че от тези секти и фракции те идват при Него, защото разбират, че Неговия начин е най-велик. Трябва да оправиш вътре в твоето сърце взаимоотношенията ти с живия Бог. Чуйте апостол Павел какво казва. Това е Галатяни. А когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закона, за да изкупи онези, които бяха под закона, за да получим усиновлението. Тоест, какво означава, когато се изпълни времето? Когато се пробва всяка една политическа партия. Когато се пробва управлението на всеки един, който можеше да управлява. Когато се пробваха фарисеите, когато се пробваха садукеите, когато се пробваха зелотите, когато се пробваха еродияните да възстановят нещата, хората продължаваха да тънат в мизерия. Защото Бог го нямаше. Връзката между тебе и Бог беше основана на една стълба, по която трябва да се качваш, за да печелиш Божието благоволение. А Бог през цялото това време е искал сърцето ти. Да оправи връзката с тебе. И затова изпрати нашия Господ и Спасител Исус Христос. За да ни освободи от законническия начин на живот. От ритуалите, от традициите, които хубави са, но когато се забиеш в тях като основното нещо, което оправя връзката ти с Бог, ти изгубваш Бог. Имаш само ритуали и традиции. Затова Бог изпрати Исус. Исус каза, проблема е вътре в твоето сърце. Не е външен, не е Рим, не е тези неща. Единствено и само Бог иска твоето сърце да възстановиш връзката си с Него. То от момента, в който Исус Христос идва, ситуацията в Израел е: няма идолопоклонство. Няма чужди богове, на които се кланят. Има синагога, не само храм. Т.е. хората копнеят за божественото. И ние знаем, в синагогата в Назарет започна служението на нашия Господ и Спасител. Миналия път говорихме за това. Той е бил един от четците там.
Осъзнават хората едно всеобщо осъзнаване, че нещата не са добре. Фарисеите не успяват, садукеите не успяват, свещениците се провалят, вместо да говорят знания за Господа, те си гледат другите неща. Няколко позитивни неща. Рим построява пътища. По тези пътища лесно се разпространява Евангелието. Почнете да ходите по място, където няма път. Рим не само завладява, той строи пътища. Неговата армия, когато не се е биела, е строяла пътища. И тези римски пътища продължават и до ден днешен. В Рим коли продължават да карат върху тия пътища. И това е бил начинът, по който благата вест е била разнесена. Друго позитивно нещо. Общ език е имало. Всички говорят гръцки. Възможността да проповядваш и всички да те разберат е била почти на 90, ако не и 100%. Така че Божието Слово, благата вест, много лесно се разпространява. Стария завет вече е преведен на гръцки. Хората, които четат Стария завет, Септуагинта, ако си спомнете, те вече започват да четат за надеждата, за това, което се очаква, за Месията. И другото интересно е, че има мир в пределите на Римската империя. Римляните са го наричали Пакс Романа, римски мир, където завладеят, те усмиряват народите. И последното е, има едно всеобщо очакване на Спасител. И в това време, когато се изпълни времето, казва Словото, Бог изпрати Сина си, който се роди от жена, роди се и под закона, за да изкупи онези, които бяха под закона, за да получим осиновението. Мили приятели, това беше междузаветния период. Минахме през тези 5 или 6 лекции. Всяка една от тях разглеждаше отделна част. Надявам се, че е било едно огромно окуражение за вас относно Божието величие, че нищо не може да спре Господа. Дали Александър Велики, дали е римския император. Нищо не може да спре Божието дело. Затова си струва да вярваме в Него, струва си да се жертваме за Него, струва си да отстояваме правдата, истината, да отстояваме вярата, да пазим вярата, както казва Павел, пътя свърших, вярата опазих. Господ за всеки един от нас има един венец на слава, който ще даде на всеки един от нас. Нека устояваме до край. Бог е велик. И през каквито и фракции, каквито и разделения да има, и каквито и секти да има, това, което е общото, е, че Господ възлюбва всички. Виждате, сред него имаше фарисеи, имаше зелот от тия воинствено настроените. Кой знае какви други има, освен грешниците, които са били. Но красотата е, че ние чрез Святия Дух сме осъзнали, че сме болни. И Святия Дух ни е показал кой е лекаря. Господ Исус Христос. И сме намерили изцеление, благодат и надежда. Господ да ви благослови. Нека да се помолим, за да завършим. Отче святи и праведни Господи Боже наш, благодарим Ти за тая милост, за тая благост, че успяхме да изследваме тази част от човешката история, в която, Господи, Ти не си спрял да действаш между заветния период. И Ти благодарим, Господи, че въпреки човешките усилия, въпреки човешките съюзи срещу Тебе, те, Господи, не могат на малкия Ти пръст да се мерят. Ти, Господи, побеждаваш чрез любов, чрез благост, чрез милост. Толкова Ти благодариме, Господи, за тая грижа. Моля Ти това, което научихме, да бъде нещо, което да ни обогати духовно, да ни даде една увереност, като четеме Новия Завет, да можем по-ясно да разбираме някои от нещата, които се срещат там. И всичко това да бъде единствено и само за Твоя слава. В името на Исус Христос помолих това. Амин. Довиждане, приятели!